Ами ако човекът, който те е наранил най-много, е бил и този, който те е спасил, без никога да ти го каже. Това е от онези въпроси, които могат да пречупят човек или да го освободят, а тази история показва, че дори най-дългото чакане за истината може да си струва всяка болезнена секунда. Елинор Уиткомб имаше точно една седмица, за да намери нов сценарист, иначе предаването щеше да бъде свалено окончателно. Беше октомври 1956 година. Студията на WBOS се намираха над химическо чистене на Бойлстън стрит и миризмата на пара и химикали се издигаше през пода всяка следобед. Елинор работеше там от 9 години. Последните 3, без съпруга си. Предаването Voices from the Commonwealth беше идеята на Робърт, неговият глас, неговата визия. След смъртта му тя го поддържаше живо с инат, скръб и онзи особен вид решителност, който вече няма къде другаде да отиде. Сега главният сценарист беше напуснал без предупреждение, есенният спонсор заплашваше да оттегли финансирането, а директорът на станцията й беше дал 7 дни да докаже, че предаването може да оцелее без пълно преструктуриране. Мъжът, който влезе във вторник сутринта, каза, че се казва Даниел Крос. Носеше износено кожено кофарче, имаше твърдо ръкостискане и излъчването на човек, който умишлено се е научил да бъде незабележим. Беше може би около 40 годишен, с посивели слепоочия и очи, които обхождаха офиса и така, сякаш се опитваше да запомни всичко. Каза, че е чул, че тя търси сценарист. Каза, че работи бързо и не иска нищо необичайно в замяна. Елинор го знае в четвъртък. До петък той беше написал най-силния уводен сегмент, който предаването беше излъчвало от 2 години. Тя си повтаряше, че това е чисто професионално. Повтаряше си го около 3 седмици. Без никога да го обсъждат, двамата влязоха в ритъм. Той идваше преди всички останали и си тръгваше след последното излъчване. Тя носеше 2 кафета от количката на ъгъла, защото беше практично, а не защото беше започнала да забелязва начина, по който държи молива. Той задаваше въпроси за първоначалната визия на Робърт за предаването, а тя отговаряше внимателно, така както беше свикнала да говори за съпруга си, точно, с овладяна топлота из врата, която почти винаги държеше затворена. Той слушаше така, сякаш всяка дума си струваше да бъде записана. Бостън през есента имаше особена светлина, ниска и кехлибарена, която проникваше през прозорците на студиото късно след обед и караше всичко да изглежда малко по-важно, отколкото всъщност беше. Елинор го осъзнаваше. Осъзнаваше и че е 38 годишна вдовица, която от много дълго време не си беше позволявала да желае нещо просто. Усложнението дойде през ноември под формата на мъж на име Джералд Фич. Фич работеше за един от националните спонсори и имаше онзи предпазлив, приятен маниер на човек, който си изкарва прехраната с това да носи лоши новини. Появи се в станцията без предупреждение, седна срещу Елинор в офиса и плъзна снимка по бюрото. На нея беше Даниел. Или по-скоро не беше. Името под снимката беше Томас Рийд, бивш драматург, бивш член на Нюйоркския груп театър. Име, свързано с разследване на Конгреса 3 години по-рано. Вкаран в черния списък през 1953 година. Фич каза, че спонсорът не може да бъде свързван с никого от този списък. Каза, че Елинор има време до края на месеца да реши ситуацията. Каза го с онова гладко съжаление на човек, който изричал подобни думи толкова много пъти, че отдавна е престанал да чувства нещо, докато ги казва. След като той си тръгна, Елинор остана седнала сама в офиса много дълго време. Не отиде веднага при Томас. Не беше такъв човек. Вместо това се прибра в малкия апартамент, който беше запазила след смъртта на Робърт, и извади кутията, която държеше в дъното на гардероба. В нея имаше неща, които никога не беше успяла нито да подреди, нито да изхвърли. Писма, програми, рецензия от Глоб. А най-отдолу, стенограма, която беше запазила, без да може да обясни защо. Беше отредил предаване. Не нейното. Нощна програма, на която случайно беше попаднала 6 седмици след смъртта на Робърт, когато не можеше да спи и беше пуснала радиото без никакви очаквания. Предаването представляваше четене. Текст за скръбта, толкова прецизно наблюдаван и толкова лишен от сантименталност, че тя седна на кухненския пот и го изслуша до край, а после, за първи път след погребението, се разплака по начин, който приличаше повече на облегчение,
отколкото на срив. Никога не разбра кой го е написал. Беше писала до станцията, но така и не получи отговор. Сега гледаше името на снимката на Фич. Томас Рийд. После датата на стенограмата. Февруари 1954 година. 3 месеца след като Томас Рийд беше попаднал в черния списък, във време, когато вероятно е писал под всяко име, което му е позволявало да продължи да работи. Разбра веднага. А после разбра и второто нещо, което дойде миг по-късно като врата, отваряща се към стая, чието съществуване не си подозирал. Ако Томас Рийд беше написал онова предаване през 1954 година, тогава е писал и през 1952. А 1952 беше годината, когато серия анонимни статии в бостънско политическо списание разкри финансови злоупотреби в WBOS. Злоупотреби, свързани с Робърт Уиткомб. Скандалът, който помрачи последната година от живота на Робърт и за който Елинор 3 години отказваше да говори, тихо и гневно. Онази нощ не спа. На следващата сутрин помоли Томас да остане, след като всички останали си тръгнат. Постави снимката между тях върху бюрото. Наблюдаваше лицето му и видя нещо, което не очакваше, не страх, а някакво спокойствие. Спокойствието на човек, който дълго е чакал определен момент и най-сетне го е достигнал. Попита го защо не й е казал. Той каза, че се е страхувал, че тя никога няма да му даде шанс, ако знае истината. Каза, че е приел работата отчасти защото се е нуждаел от пари и отчасти защото от години следи кариерата и вярва, че предаването заслужава да бъде спасено. Каза, че се е опитвал да убеди себе си, че това са единствените причини. Тя го попита за предаването от февруари 1954 година. Той замълча задълго. После каза да. Каза, че го е написал под чуждо име за станция в Провиденс. Каза, че не е знаел, че тя го е чула. А когато в крайна сметка разбрал, след като колега споменал за това месеци по-късно, не знаел какво да прави с тази информация. Тя го попита за статиите. За Робърт. Това беше най-трудният момент. Видя как той избира да отговори честно. Видя как прави този избор. Той каза, че всичко написано в статиите е било истина. Че не ги е писал, за да нарани лично Робърт. Че е вярвал, че обществото има право да знае как определени станции управляват отношенията си с спонсорите. Че не е разбрал, докато не станало твърде късно, колко тежко ще ударят тези разкрития човек, който вече е бил болен. Каза, че носи тази тежест със себе си от тогава. Елинор стана и отиде до прозореца. Долу Бойлстън Стрит продължаваше обичайния си сутрешен ритъм. В продължение на 3 години тя беше живяла с 2 версии на Робърт, мъжа, когото беше обичала, и мъжа, описан в статиите. Никога не беше успяла да ги събере в един човек, за когото да може напълно да скърби. Помоли Томас да си тръгне за остатъка от деня. Той си тръгна без възражения. Фич се обади в четвъртък. Искаше решението й. Директорът на станцията се обади в петък. Каза, че опасенията на спонсора са стигнали и до него. Каза, че ако Елинор публично потвърди, че Даниел Крос всъщност е Томас Рийд, спонсорът ще се оттегли. Ако не каже нищо и истината излезе наяве по-късно, доверието към станцията ще бъде унищожено. Каза, че съжалява, но може би предаването трябва да бъде прекратено. Каза го с истинско съжаление, което по някакъв начин правеше всичко още по-лошо. Елинор разбираше геометрията на проблема. Можеше да защити Томас, като мълчи, и въпреки това да загуби предаването, когато истината излезе наяве. Можеше публично да се разграничи от Томас и да спаси финансирането. Или можеше да направи нещо, което директорът дори не беше споменал като възможност, защото никога не му беше хрумвало, че тя би го обмислила. Същата вечер тя се обади на Томас. Зададе му само един въпрос. Ако можеше да върне времето назад, щеше ли да напише статиите отново? Той отговори, бих ги написал по различен начин. Бих намерил начин да кажа истината, без да оставя един човек да носи цялата тежест сам. Но не бих мълчал. Не. Тя каза, добре. Защото трябва да мога да те уважавам. В понеделник сутринта Елинор Уиткомб влезе в офиса на директора на станцията и му подаде през съобщение, което сама беше написала през уикенда. В него се казваше, че Voices from Commonwealth ще бъде рестартирано през януари с нов формат. Елинор Уиткомб беше посочена като продуцент. Томас Рийд беше посочен като главен сценарист заедно с кратка бележка за театралния му опит и ангажираността му към общественото радио. Истинското му име. Отпечатано. Свързано с нейното предаване. Директорът прочете съобщението 2 пъти.
Каза, че тя разбира, че ще загубят настоящия си спонсор заради това. Тя каза да. Той каза, че разбира и че може да загубят и други спонсори. Тя отново каза, че разбира. Той я гледа дълго, преди да каже, че трябва да направи няколко телефонни обаждания. Спонсорът се оттегли още същия следобед. 3 дни по-късно се свърза друг спонсор. Регионална образователна фондация, която търсеше предаване, съответстващо на ценностите и бяха видели съобщението. Интересуваха се. Елинор не каза на Томас за това обаждане, докато всичко не беше потвърдено. Когато му каза, двамата седяха в студиото след късна сесия, градът отвън беше тих, кехлибарената светлина отдавна беше изчезнала, а стаята беше осветена само от лампата над пулта. Той каза, че не знае какво е направил, за да заслужи това. Тя каза, че в една нощ, когато почти беше спряла да се опитва, той я е върнал обратно към самата нея чрез писането си. Каза, че това не изтрива останалото от случилото се и че вероятно ще им трябва много време, за да преминат през останалото. Но точно оттам беше решила да започне. Той не пристъпи към нея. Елинор беше разбрала, че той е човек, който е прекарал години в това да се учи да не приема нищо за даденост. Тя беше тази, която прекоси разстоянието между тях. Постави ръка на лицето му само за миг и усети как той издиша като човек, който най-сетне оставя тежък товар. Voices from the Commonwealth беше рестартирано на 2 януари 1957 година. Новият формат започваше всеки епизод с лично есе, последвано от репортаж и кратък коментар от самата Елинор. Глоб я посочваше като продуцент, а Томас Рийд като сценарист. Това беше първият път от 4 години насам, когато истинското му име се появяваше в печат. Реакцията не дойде веднага. Никога не идва. Но до март предаването отново беше намерило своята публика. Не същата публика. По-голяма. Томас премести вещите си окончателно в студиото. Вече имаше бюро вместо с гаваем стол. Елинор спря да носи 2 кафета от количката на ъгъла, защото той беше започнал да ги носи вместо нея, а тя беше решила да му позволи. Не беше забравила какво е направил. И не смяташе, че трябва. Но беше започнала да вярва, че скръбта не е същото като присъда, че Робърт заслужава да бъде помнен в цялата си сложност и че тя заслужава да продължи да изгражда нещо под собственото си име. Една сряда вечер през април двамата излязоха заедно от студиото и останаха на тротуара на Бойлстън стрит. Въздухът миришеше на дъжд и ранна пролет, а градът правеше това, което винаги правеше, продължаваше напред, без да пита никого за разрешение. Томас каза, че има въпрос, който иска да й зададе от месеци. Тя каза, че има усещането, че знае какъв е. Той каза, че се съмнява. Тя каза, вечеря, Томас. Отговорът е да. Той се засмя. Тя никога преди не го беше чувала да се смее така, открито и без задръжки. Запази този момент внимателно, така както винаги беше пазила важните неща. Не в кутия в дъното на гардероба, а в онази част от себе си, която възнамеряваше да продължи да използва.